Драги брати и сестри, добре дошли в храма на Първа Евангелска църква тази неделя сутрин. Тази неделя ще започнем нашето богослужение по един труден начин. Вчера, когато група от нас тръгнахме да посетим няколко пещери, да разгледаме няколко пещери на път за Куршумските водопади, пастир Тошко Христов катастрофира тежко, почти челен удар. Той е само с три счупвания на единия крак. Сестра Цвете Количева е с едно счупено ребро. За съжаление, имаме и смъртен случай. Снощи Бог призова при себе си нашата сестра Маргарита Стойнова, която е внучка на нашия колега и дългогодишен пастир на църквата в село Гарваново, брат Атанас Найдев, който също е при Бога. Тя е само на 40 години с нейния съпруг, брат Емилиан Стойнов, доктор Емилиан Стойнов. Нямат деца, но той остава сам. Бих искал да помоля пастир Данил Игнатов, пастир Димитър Количев и дяконите Николай Златев и Тончо Тончев да излезем отпред, да излязат отпред и да се помолим заедно за наскърбените и за близките на нашата сестра. Ще приканя църквата да се изправи. И че нашия живот е скрит в него.
и живеем и умираме. Ние сме Твоя, ние сме Господа. И затова с тази вяра се предаваме на Тебе, предаваме църквата си на Тебе, за Твоето ръководство, за мъдрост. Моля Те, предпази ни от дух на осъждане, дух на дребнавост, на дребнави разсъждения. Дай ни тази благодат и Твоят мир, за да усетим Твоята власт в църквата. С абсолютната увереност, че Ти побеждаваш за Своя слава. Амин. Святи и смогъщи Господи, и който си цар на всичко видимо и невидимо, ти царуваш от век векове. Моля се сега, Боже, да дадеш Твоя мир, да дадеш утеха, да дадеш мир, Господи, в сърцата на всички нас, на всеки, който е наскърбен, Господи. Моля Ти да се докоснеш до душите ни, до сърцата ни, Господи. И в този ден ни на скръп, наистина да усетим Твоята бащинска любов към всеки един от нас, Господи. Моля Те, Господи, да възстановиш и Тошко и тези цвета, Господи, да наистина да се докоснеш до тях, Господи, да не дадеш мир, Господи, в духа и в тялото. Моля Те да утешиш и наскърбените, Господи, тази загуба, тази смърт. Дай ни сила и упование чрез Твоето Слово, Господи, чрез Тебе, Святи Душе, да имаме наистина. Да преминем през това. Където е Бога, с Слово Господи, да бъде слава на Твоето име, Господи Исус. Да, Господи, извинявай се на всички тези молитви, а тази да ясна за това Боже. Да, да утешавай сега, Боже, нека Твоята любов да изпълва сърцата на всички хора, близки, познати, на всички нас. Боже, които сме тресени, Господи, моля Те, Господи, нека да сега, в този момент, може да го показваме Бог, да го казваме разбиране. Боже, да жертваме себе си, за да може да помогнем на хората, които са в нужда, Господи, да утешим. Господи, аз те моля за това да, Боже, да ви даваш сила. Господи, сега заедно, църквата да проведем, Господи, този вечен момент. Боже, моля Те да даваш силно утешение. Господи Исусе, моля Те, Господи, за Твоето възпредаване на Тошко на ред света. Господи, моля Те, действително Боже, намери път към сърцата на всички родини на мати. Боже, знам, че ти има много въпроси. Боже, запълви празнотата, Господи, отговаря на тези въпроси. Обаче, каквото само Ти можеш да говориш. Боже, ние заставаме в Твоите ръце. Боже, ние сме в Твоите ръце. Боже, да моля, Господи, дай ни сили да продължим. Боже, да укрепваме вярата, уповаваме с Тебе във всяка една ситуация, в тежка и в радостна. Оставам се, Господи, в Твоите ръце. Ти си наш Господ, Исус, ние Те обичаме. Боже, да благодарим, че Ти ни обичаш и ни приемаш такива, които сме. В Твоя име, Господи, за моля, за Твоя слава, Господи, и с Твоите ръце. Амин. Амин. Благодаря Ви, може да заемете вашите места. Ние знаем, че смъртта не е край. За нас, вярващите, смъртта е начало на срещата в Божието присъствие. И знаем, че нашата мила сестра Маги сега е при Бога. И заедно с всички светии, тя също хвали Неговото име. И тъй като по време на хвалението
Небето и земята се сливат заедно. Ние заедно сега хвалим Бога. Нека да продължим нашето богослужение, като го хвалим с три песни преди ответния прочит. Thank you.
Ти ли благодарявам, що за Тебе, Господи. И, Господи, нека наистина да ценим това, което имаме. Тази възможност заедно, Господи, да се насърчаваме, да Ти се поклоним, Господи. И да може да се вярваме, Боже, Ти, който си най-големият утешител, Господи. Чрез Твоя Святи Дух да даваш истина опека на всички страдащи нас, на всички скърбящи, Господи, и да премахнеш всеки товар, Боже, и всяка мъка, Господи, защото Ти си най-верният, най-истинският и най-милостивият, Господи, съветник, другар, който можем да имаме. Благодаря Ти още веднъж за това, че никога не ни оставяш, за това, че Ти ни, Господи, ни подкрепяш, когато сме в трудности, и Ти ни изправяш. Благодаря Ти още веднъж и Ти може да благословиш всеки един от нас. Thank you.
четем ответно ответен точек номер 5 в нашите песнати, или това е псалом 24, ще бъде изписано на екрана. Господне е земята и всичко, което има в нея, вселената и тези, които живеят в нея. Защото Той е основал върху морето и затвърдил върху дните. Кой ще се изкачи на хълма Господен и кой ще застане на Неговото свято място? Онзи, който е с чисти ръце и с непорочно сърце, който не е предал за суета душата си и не се е вел в лъжа. Той ще премине, приеме благословение от Господа и правда от Бога на спасението си. Това е поколението на онези, които го прибират, онези, които да се отворите лице, те са Яков. Издигнете порти главите си и бъдете издигнати вие вечни врати и ще влезе царят на славата. Кой е този цар на славата? Господ, мудрещият и силният, Господ, силният напорът. Издигнете порти главите си и бъдете издигнати вие вечни врати, ще влезе царят на славата. Кой е този цар на славата? Господ на силите, той е царят на славата. Господ на силите е наистина царят на славата и нашия владетел. Животът ни и всичко принадлежи на него. Нека да го хвалим с още една песен. Искам винаги да съм с теб. С това желание да го хвалим. Ето номер 437 в сборника с евангелски песни, ако някой иска да се бил там. Yeah.
искам ви да не съм сърце, за винаги да съм това ти, и себе си земи една любов, да бъда с тебе. Божието Слово. Павел с Божията воля призован да бъде апостол на Исус Христос и брат Сустен. До Божията църква, която е в Коринт, до осветените в Христос Исус, призовани да бъдат светии, заедно с всички, които призовават на всяко място името на Исус Христос, нашия Господ, който е и техен, и наш. Благодат и мир да бъде на вас от Бога, нашия Отец, и от Господ Исус Христос. Амин. Нека да се молим. Велики и святи Боже, Боже на утехата и Боже на радостта, Ти, който владееш всичко, Ти, който владееш нашия живот, Ти, който знаеш кога започва той и кога свършва, тук на земята, с наскърбени сърца те молим да утешиш семейството на сестра Маргарита. Да утешиш нейната майка, нашата сестра Иванка. Да утешиш и семейството на брат Чавдар и Румяна Нейкови, които са близки сродници. Моля те, Господи, да утешиш нейния съпруг, брат Емо Стойнов. Моля те да му дадеш вяра за в бъдещето и да бъдеш Ти негова предна, задна и странична стража, да го пазиш близо до себе си и да произрастиш вяра в него, по-дълбока от тази, която е имал до сега. Господи, ние не знаем, неведоми са Твоите пътища, не знаем защо допускаш това, но знаем, че Ти знаеш какво правиш. Моля Те също да възстановиш напълно брат пастир Тошко Христов, сестра Цвета Количева. Боже, ти си този, който допускаш страданието, смъртта и болката. И ние идваме при Тебе с надеждата, че Ти като наш утешител ще дадеш отговори на въпросите ни, но най-вече ще ни помогнеш да Ти се доверим тогава, когато е тежко. Молим Те да благословиш църквата на това място, да благословиш църквата в село Гарваново, която сигурно скърби за своята загуба. Да благословиш нашите църкви, които се молят за страдащото семейство. Да благословиш амвоните, от които ще се проповядва Твоето Слово, въпреки теготата. Моля Те да даваш и на мен сили. Ти знаеш за притеснението ми. Моля Те, Господи, да благословиш нашия народ и да му предадеш вяра. Моля Те, Господи, да благословиш църквите по лицето на земята, които ще проповядват днес Твоето Слово. Моля Те за онези, които бягат поради война или етническо напрежение, да ги пазиш и да бъдеш до тях. Благослови ни всички. Ние, Господи, се нуждаем от Твоето присъствие всеки ден и в радост, и в болка. Молим Те с молитвата, която нашия Господ ни научи да казваме. Отче наш, който си на небеса, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме. Нас в лукаве,
Благодаря, може да заемете вашите места. Драги брати и сестри, когато апостол Павел е арестуван и поведен към Рим, за да бъде изправен пред Кесаревото съдилище, той минава покрай Ефес и се сбогува с презвитерите на Ефеската църква. В това негово прощално слово, между много други неща, той им казва: «И сега ето аз зная, че нито един от вас, между които минах да проповядвам Божието царство, няма вече да види лицето ми. Затова свидетелствам ви в този ден, че аз съм чист от кръвта на всички, защото не се посвених да изявя цялата Божия воля». Като проповедник на Евангелието, аз също съм убеден, че трябва да се проповядва целия Божий закон, цялата Божия воля. Историята на науката за проповядване омилетика доказва, че това може да се изпълни преди всичко, не единствено, но преди всичко, като се проповядва тълкователно, стих по стих, книга по книга от Библията. Така аз като проповедник не мога да избягвам теми, които ме притесняват, или пък да не говоря по теми, за които по принцип не се говори в църквата, защото не мога да избягам от текста, върху който следва да проповядвам. Затова ви приканвам днес да тръгнем заедно в едно пътуване с една книга. Бих искал да се потопим в текста и да разгледаме заедно една много важна книга от Новия Завет, първото послание на апостол Павел към коринтяните. Надявам се това пътуване да ви хареса и да ви предизвика. Ще ви цитирам една мисъл от известният английски мисионер от 19 век Чарлз Томас Стът. Той е бил мисионер в Китай с вътрешната китайска мисия на Хъдсън Тейлър и в Африка, в Конго, където и оставя своите кости. Той казва следното: някои предпочитат камбанен звън над главите им да пада. Аз искам да спася мнозина от дворчето на ада. Като че ли апостол Павел има същото желание да основе църква в разгулния Коринт, в сърцето на ада. Затова и аз така съм заглавил проповедта си. Нашето общество днес е отдадено на всякакъв вид удоволствия. Почти никъде не можем да срещнем забрани за най-различните сексуални отклонения. Никой не може да ни възпре да губим времето си с телевизия и интернет. Ориентирани сме към бързи трансформации и информации и към желание всичко да става на минутата. Искаме престъплението да бъде разкрито за час и половина, както е по филмите. Кафето ни трябва да стане готово веднага, щом налеем чаша топла вода. Ако романът не завършва както очакваме, книгата не е хубава. Хубаво е храната да се приготви пред очите ни. Удоволствията и страстите трябва да тържествуват над всичко. Това е само бегло описание на света на 21 век. Но то е описание на град Коринт от 1 век. Първото послание на апостол Павел до коринтяните важи с пълна сила и за нас днес. То много точно се занимава с проблемите на християните, които живеем в една постмодерна, дори една постхристиянска епоха. Епохата на жълтата преса, на ток-шоутата, на ширещата се проституция, порнография, хомосексуалност и детска престъпност. Епохата на празните обещания, на празнословието въобще, на липсата на стожери в обществото, на личности по принцип. От всички градове в Новия Завет, през които можем да минем, Коринт е типично модерен, развиващ се град, подобен на всеки мегаполис, подобен и на нашата София. Затова посланието е актуално и за нашата ситуация, и за нашата църква, която също до известна степен живее в сърцето на ада. Коринт е бил културен град, столица на богата провинция в търсещата наслади Римска империя.
Разположен на Пелопонесския полуостров, той е бил красив град с палмови дървета и величествени сгради. Свързвал е този полуостров със Средна Гърция и оттам с Европа. Ако е трябвало да се достигне до тези части на света, единственото място е било Коринтския провлак. Там, за съвсем кратък участък, корабите са се търкаляли по големи дървета и така са преминавали от едната водна площ до другата. Това е превърнало Коринт в много богат и много заможен град. Коринт е бил и място, където са се срещали великите мислители и оратори на Гърция. Те са се събирали да говорят по най-различни теми. От морала в обществото до метафизиката на всемира. Тези форуми са били нискотехнологичните предвестници на шоуто на слави. България търси талант, искрено и лично, на среща с Люба Колезич и какво ли още не. В града е имало голям амфитеатър, побираш 20 000 души. Тук са се провеждали и истмийските игри, вторите по значимост след олимпийските в Атина. За тях е имало специално построено Посейдоново селище и отделен голям стадион. Градът също е боготворил богинята на любовта. В него, на един хълм, е имало храм, посветен на гръцката богиня Афродита. Неразделна част от боготворението на тази богиня са били религиозни практики, включващи сексуални оргии. Жриците в храма са били всъщност проститутки, от които са се възползвали множеството пътуващи търговци, моряци, пирати и най-богата пасмина разбойници. Историците твърдят, че е имало повече от 1000 проститутки, обслужващи храма. Името на града става нарицателно за най-низката точка на разврата. По-долу от това нямало къде да падне. Но никой не се впечатлявал от тази истина. Напротив, тези неща са били одобрявани от управниците и изразителите на тогавашното обществено мнение. Именно тук апостол Павел отива целенасочено по времето на своето второ мисионерско пътуване. Събитие, което е записано в Деяния на апостолите, 18 глава. В тази крепост на разрата той иска да запали факела на благовестието и да проповядва Бога на това извратено поколение. Когато влиза в града по обичая си, той отива първо в юдейската синагога и проповядва на евреите там, че Христос е изпълнител на старозаветните пророчества и че Той е Месията на Израил. Евреите в синагогата обаче започват да се противят и да хулят апостола. Тогава той отърсва дрехите си и им казва: кръвта ви нека да бъде на главите ви, аз съм чист. Като че ли Павел би предпочел да си отиде от този град, да отиде другаде, където биха го слушали повече. Но Бог му се явява във видение нощем и му казва: не бой се, говори и не млъквай, защото аз съм с теб и никой няма да те нападне и да ти стори зло, защото имам много хора в този град. Хубаво и утешително е да знаем, че спасението на хората не зависи от нашето представяне на благовестието. Апостол Павел даде най-доброто от себе си, но въпреки това само шепа хора тогава биват обърнати към Бога, преди това видение. И когато е на ръба да се откаже, Бог го насърчава, че спасението е от Него и не зависи от нашите слаби усилия да споделяме вярата си. Затова не бива да спираме със свидетелството си, защото не знаем кой, кога и как ще повярва и ще бъде призован от Бога. Ние сме длъжни да говорим и да оставим Бог да спаси грешника. Докато ние сме живи и докато Той е жив, надежда винаги има. Така апостол Павел остава в Коринт за повече от година и половина и смело проповядва Евангелието. Божието Слово започва да се разпространява и довежда до покаяние на мнозина. До такава степен, че юдеите искат да съдят Павел. След техния неуспех, те залавят началника на синагогата Сустен, бият го жестоко и се опитват по този начин
да привлекат вниманието на Галион, тогавашния градски управник. Така не само апостол Павел страда, но и всеки, който е заедно с него. Защото вероятно Состен е давал трибуна на апостола в синагогата. Като резултат от проповедите на Божието Слово, бива основана църква в най-развратния град, сърцето на ада. А членовете на тази църква са били все хора, с които не бихте искали да си имате работа. Бивши проститутки, развратници, прелюбодейци, разбойници, хомосексуалисти. Това е била основната членска маса на Коринфската църква. Тези хора обаче са били коренно променени от силата на благовестието на Господ Исус Христос. При все това, тази църква е била изтъкана от много проблеми. Вярващите в нея остават до такава степен незрели, че някои биват наречени дори плътски. И така, когато след повече от година и половина апостол Павел си тръгва от Коринт и отива да служи в Ефес, той пише няколко писма до Коринтската църква, тъй като получава известие за живота на вярващите в нея и за проблемите, пред които те се изправят. Първото писмо, което написва апостол Павел, е изгубено. То не е част от канона на Библията. Всъщност, нашето първо послание до коринтяните е неговото второ писмо до църквата там. Това е една книга на благовестието в един нечестив свят. Тя е книга за могъществото на Божието Слово над човешката мъдрост. Тя е съвет как да се справят вярващите с разделения в църквата. Как да живеят в благочестиви семейства. Как правилно да се отслужва Господната трапеза. Как правилно да се използват духовните дарби. Как правилно да се обичат братята и сестрите. Но най-вече, това е книга за изключителната важност на учението за Възкресението. Затова апостол Павел отделя подобаващо място да защити тази доктрина. И ние ще стигнем до това. Но нека сега да ви прочета отново първите три стиха от първата глава. Павел, с Божията воля призован да бъде апостол на Исус Христос и брат Состен, до Божията църква, която е в Коринт, до осветените в Христос Исус, призованите светии, заедно с всички, които призовават на всяко място името на Исус Христос, нашия Господ, който е и техен, и наш. Благодат и мир да бъде на вас от Бога нашия Отец и от Господ Исус Христос. Бих искал, любезни брати и сестри, да отбележим четири неща, докато разглеждаме тези три стиха. На първо място автора, апостол Павел. На второ място неговия придружител, брат Состен. На трето място събранието, Коринфската църква. И на четвърто място поздравът или благословението, което апостол Павел отправя към своите брати и сестри. И така, на първо място авторът. Стих първи, той се представя като Павел, с Божията воля призован да бъде апостол на Исус Христос. В наши дни, когато пишем писма, ние поставяме обикновено имената си на края на писмото. В древността хората са поставили своите имена в началото на кореспонденциите си, за да могат читателите да са наясно с от кого са получили поредното писмо. Така апостол Павел поставя първо своето име не защото иска да е в светлината на прожекторите, но защото така са си пишели посланията тогава. И така, това писмо е от Павел, от Савел от Тарс, срещнат чудно от Господа на път за Дамаск. Обърнат към вярата чрез лична среща с възкръсналия Спасител. Сега вече апостол на езичниците, автор на 13 послания от Новия Завет. Без съмнение това послание от най-значимия християнин, живял някога на света. Неслучайно юдеите днес обвиняват апостола, че той всъщност е авторът на християнството въобще. След това той пояснява какъв е всъщност и защо е такъв. Записано е с Божията воля призован да бъде апостол на Исус Христос. Думата апостол означава пратеник или посланник.
Някой, който е авторизиран да предаде послание от едно място до друго. Това е човек, който има пълната власт на този, който го е изпратил. Той е личен представител на своя изпращач. В нашия случай апостол Павел е личен пратеник, личен посланник на Господ Исус Христос. Той носи неговата власт. И думите в това послание не са предложения, пожелания или насърчения. Те носят Христовия авторитет, както към църквата в Коринт, така и към нас. Те са Божието Слово към християните тогава и днес. Апостола пише още, че с Божията воля е призован да бъде това, което е. В неговия случай не е имало избор, не е имало конкурс, не са били изпращани писма до църквите и който иска да се кандидатира и да бъде или да не бъде избран, той е призован лично от Бога, отделен страни от Господа на Вселената, да бъде Негов глашатай. Това са много важни концепции, които трябва да разбираме добре. В Ефесяни 2 глава 20 стих апостол Павел пише: защото сте съградени върху основата на апостолите и пророците, като сам Христос Исус е крайъгълен камък. Апостолите заедно с Христос са важна част от полагането на основата на новозаветната църква. Както пророците в старозаветната църква са имали властта на бъдещия Месия, така апостолите имат властта на възкръсналия и възнеслия се дошъл вече Христос. Те говорят, проповядват и пишат с Христовия авторитет. Всяка новозаветна църква трябва да е апостолска такава по смисъла на Новия Завет. Никоя църква не може сама да решава как да съществува, без да се съобразява с учението на пророците и апостолите, защото те са пратеници на Христос. Всяко учение и доктринални позиции, написани от апостолите, са закон за църквата. Днес, разбира се, вече не е така, защото основата е вече положена. Днес няма такива апостоли, защото нямаме нужда от друга основа. Всяко нещо, в което ние вярваме тук на това място, всяка наша практика, всяко наше служение, трябва да са основани на поучението на апостолите и на Христос. Авторитета на апостолските правила трябва да е високо издигнат, за да може църквата да функционира правилно. Затова са съжедували хората от 16 век. Това е била и причината за реформацията преди 500 години. Връщане обратно към апостолската приемственост. И това са изключително важни подробности. Затова Павел поставя ударение върху тях още в началото на своето послание. Не само да защити своя авторитет, но да защити всъщност Христовия авторитет. На второ място, нека да разгледаме придружителя на апостол Павел. Кой е той? Пише, че е брат Сустен. Този човек не е апостол, но Павел пише посланието си заедно с него. Причината е, че той е познат на вярващите в Коринт. Това е човекът, който е бит жестоко в Деяния 18 глава. Това е началника на синагогата, който е позволявал на Павел да проповядва Евангелието на Господ Исус Христос. А факта, че е наречен брат, означава, че той е бил привлечен от Бога, че се е покаял чрез проповедите на апостол Павел в Коринт. Този, който е бил закостенял в мъртвата юдейска вяра, сега е сподвижник на апостола на езичниците. Какво чудо! Само нашият Бог може да извърши такова. И ти и аз имаме такива близки и познати, които са ни много мили, които може да са много радушни даже, но които не щат и да чуят за Христа и църквата. Нека не се притесняваме от това. Нека помним, спасението не е от нас. То е от Бога. Само Той може да раздвижи сърцето и душата, вътрешния човек, дори и на най-закоравелия грешник. Ние, както апостол Павел, само трябва да проповядваме Словото. Резултатите не бива да са наша грижа.
Няма човек, който да може да застане извън Божията благодат и да не може да бъде спасен от Бога. Апостол Павел казва, че той е най-големият грешник от всички. Ако Павел може да бъде спасен, ако Состен може да бъде спасен, ако Станислав може да бъде спасен, то всеки на тази земя може да бъде достигнат от неустоимата Божия благодат. Така че не бой се, само вярвай. Состен е станал брат, след като е бил новороден от Святия Дух на Бога. Ако прочетете внимателно тази 18 глава на Деяния на апостолите, ще видите, че това негово обращение е станало вероятно по времето на големите размирици в Коринт. Когато за Евангелието се е говорило по улиците и форумите, когато то е станало повод за разделение в обществото и семейството, тогава най-вероятно Состен се е покаял и открито е заявил, че е християнин, последовател на Христос. Иначе едва ли юдеите щяха да имат повод да бият точно него, техния водач, техния главен равин. Сега този човек пътува с апостола. Сега той е негов личен секретар. По всяка вероятност Павел диктува това писмо и Состен го пише, за да го изпрати до своите събратя и съграждани. Той е оставил добре платената работа и е тръгнал да даде живота си за благовестието. Защото Господ Исус Христос го е променил. Дал му е ново сърце, нов живот, нова надежда. Благовестието на Христа притежава невиждана сила. То може да промени и най-закоравелия неверник и да го направи слуга на Бога. То може да обърне и най-големия богопротивник и да го направи негов проповедник. То може да промени всеки един от нас до неузнаваемост. То е Божия сила за спасение, ще каже апостол Павел в посланието си до църквата в Рим. А ние готови ли сме? Може да не си зарязваме добре платената работа, но готови ли сме да тръгнем след Христос? Готови ли сме да мислим повече за Него и Неговата църква? Готови ли сме да пренебрегнем личното си време, за да Му служим? Готови ли сме да се оставим на силата на благовестието? Както някой е казал, ако твоята религия не те променя, по-добре си смени религията. Брат Состен е живото доказателство какво може и прави благовестието. Докато пътува с Павел, той стои до него като резултат на Божията благодат. Спасила такъв високопоставен равин в този толкова важен и голям град като Коринт. През 1847 година британският гинеколог доктор Джеймс Симпсън за първи път в историята на медицината открива силата на хлороформа като обща опойка по време на раждане. Това се счита за едно от най-важните открития на съвременната медицина въобще. Когато преподава в университета в Единбург, един студент го пита: кажете ми, господине, кое според вас е най-голямото откритие, до което сте достигнали във вашия живот до сега? На този въпрос сър Симпсън отговаря: млади момко, най-важното откритие, до което съм достигнал, е прозрението колко голям грешник съм аз и колко велик и благодатен е Бог. Това е същината на благовестието. Да осъзнаем, че сме мъртви в греховете си и че сме спасени само по благодат от любящия Спасител, който даде живота си за нас. Разгледахме автора, апостол Павел, разгледахме неговия спътник, брат Состен. Нека да видим сега събранието. Кои са тези хора? Пише: до Божията църква, която е в Коринт, до осветените в Христос Исус, призованите светии, заедно с всички, които призовават на всяко място името на Исус Христос, нашия Господ, който е и техен, и наш. Това послание е писано до официална църква. Не до библейска група, не до евангелско общество, но до църква, в която има презвитери, в която се проповядва Словото, в
която се услужва Господната трапеза, в която се прилага и църковна дисциплина, ще видим как, ще има ли проблеми. Думата църква означава хора, призовани, повикани от. Призовани и повикани от Бога, за да излязат от тъмнината и да бъдат преселени в царството на светлината. Всеки един от нас тук, ако вярва в Господ Исус Христос като Негов Спасител и Господ, е повикан лично от Христа и е Негово чадо, приготвено да живее в вечността, както нашата сестра Маги. Нещо повече. Църквата в същността си представлява хора, които са призвани в общение с Неговия Син Исус Христос, нашия Господ. Това не е клуб по интереси. Не е място за срещи и запознанства. Това сме хора, които са получили призовката на Святия Дух и сме повикани да съставляваме заедно тялото на Господ Исус Христос. Чуйте как Павел описва църквата. До Божията църква, пише той, която е в Коринт. Той не пише до църквата на коринтяните. И това е много важно. Църквата принадлежи на Бога. Тя е божествена институция. Тя не принадлежи нито на коринтяните, нито на нас. Ние казваме нашата църква, но тя е мястото, където се вършат Божии дела. Затова той я нарича Божия църква. Няма църква, която да принадлежи на вярващите. Нито една църква не принадлежи на своите ръководства. Хората от Духовния съвет и настоятелството са само настойници на това, което не е тяхно. И те са отговорни да съхраняват и пазят църквата на Бога. Затова в нея се проповядва Божието Слово. Хвалението е насочено в прослава на Бога. И всичко зависи от присъствието и водителството на Духа на Бога. Всяка истински новородена църква се стреми да не разчита на човешка мъдрост, да не се съобразява с човешки мироглед, да не върши нещата по-човешки изобщо. Тя принадлежи на Бога и от Него се ръководи. После Павел продължава, като описва християните като осветените в Христос Исус. Времевата форма на глагола на гръцки означава действие в миналото, което има последствия в настоящето. Те са били осветени в миналото и сега продължават да се освещават. Думата осветени означава святи. Осветени, святи и светии имат един и същи корен не само на български, но и на гръцки език. А да са осветени, значи, че те са били отделени от света за притежание на Бога. В широкия смисъл на понятието, освещението има три стадия. Първият се нарича притежателно освещение. То се случва, когато Святия Дух ни новороди и ние станем светии, притежавани от Господ Исус Христос. Вторият стадий се нарича продължително освещение. И то продължава през целия ни земен живот. Това е всекидневното растение под Божията благодат, докато сме живи. То не приключва по време на нашия живот тук, независимо дали сме млади или стари във вярата. И накрая следва така нареченото окончателно освещение, което се нарича още и прославяне. Трябва да се отбележи, че освещението според думите на Павел става в Христос Исус. То не е извън Него и не може да се случи отделено от благодатното дело на нашия Спасител. Сами не можем да се осветим, да бъдем освещавани и да станем напълно святи. След това Павел пише: до призованите светии. В нашата православна традиция да бъде наречен свят или свети еди кой си, той трябва да е бил посветен на православието човек. Вероятно трябва да е извършвал редица чудеса, който вече също е и покойник и който църквата е канонизирала за светец. В Библията светии са всички, които са били отделени от този свят
за Бога. Ако ти си искрено вярващ в Бога на Библията и в Неговия Син Исус Христос, ако си се покаял за греховете си, ти си вече светия. Това не значи, че си станал напълно безгрешен, но значи, че принадлежиш на Господа. Как става това чудно дело? В определен момент Бог Святи Дух те е повикал, призовал те от оковите на сатана и греха и те е привлякал към Бога и Неговото царство. Ти си получил призовка от Бога и си откликнал на Неговия глас. Затова и Павел говори за призовани светии. И тук са нужни двама проповедника. Човека, който проповядва Словото, и Святия Дух, който дава уши, които слушат, нов живот, за да се види Божието царство и дарът на вярата, за да довери грешника себе си на Господ Исус Христос. След това апостола продължава. Заедно с всички, които призовават на всяко място името на Исус Христос, нашия Господ, който е и техен, и наш. Когато грешника довери себе си на Христа, и той може да го призовава винаги и на всяко място. Не е необходимо да сте в сградата на църквата, за да може Бог да ви чува. Той чува вашия призив винаги, независимо къде сте и независимо в каква беда сте попаднали. Можем да сме сигурни, според Павел, че на всяко място можем да извикаме към Господа. Видяхме автора, видяхме неговия сподвижник, видяхме събранието. Нека сега да разгледаме поздрава или благословението, което апостола дава на своите читатели. Благодат и мир да бъде на вас от Бога нашия Отец и от Господ Исус Христос. Апостол Павел завършва с много силни думи въведението на това послание. Той пожелава благодат и мир на своите читатели, а и на всички нас днес. Светът отчаяно търси мир. Независимо за коя част на земята или на обществото става дума, ние търсим усилено мирът, който толкова лесно ни обягва. В църквата търсим мир, в семействата си търсим мир, навсякъде търсим мир. Апостол Павел обаче не поставя тази нужда на първо място. Той, който е свещеник и посланник на живия Господ, използва формулата на Аароновото благословение и слага Божията благодат на първо място. Ако искаме да имаме съвършения мир, ако искаме спокойствие в сърцата си, трябва първо да имаме Божията благодат на наша страна. С други думи ни казва той. Трябва първо да сме призовани от Бога и да призоваваме Бога всеки ден. Защото Павел казва, че благодата и мира идват от Бога, нашия Отец и от Господ Исус Христос. Те не могат да дойдат от друго място, от друг субект. Спасението, благодата, мирът идват от триединния Бог. Това ще ни напомня тази книга почти на всеки стих от себе си. Но най-вече тя ще ни напомня за Божията верност. Почти всичко в посланието се върти около 1 глава 9 стих. Верен е Бог, пише апостол Павел, чрез когото сте били призвани в общение с Сина Му Исуса Христа, нашия Господ. Братко и сестро, ти била ли си призована в общение с Исус Христос като Господ? Повикал ли те Той в Своето царство? Моля те, не си излизай от тук, докато не си дадеш отговор на тези въпроси. Апостол Павел те пита от страниците на своето послание. А Господ Бог също ще те пита в онзи ден, когато ще го видиш лице в лице. На твое разположение са и благодата, и мирът на Бога. Стига да призовеш
името на Христос, защото Бог е верен. Направи го, докато все още можеш. Амин. Велики и святи Боже, искаме да сме примирени с Тебе, искаме да сме призовани от Тебе, искаме да Те призоваваме на всяко място. Затова и на това място викаме към Тебе. Спасение, молим. Благодат, мир, молим. Господи, намеси се в нашия живот. Влез дълбоко в него и ни разтърси. Така че да гледаме единствено и само на Тебе. Начинателя и усъвършителя на нашето спасение. Няма надежда никъде, Господи, извън Тебе. Животът е толкова кратък. Понякога само един миг е необходим той да бъде загубен на тази земя. Нелепа катастрофа. Някаква друга нелепа случайност. И ние вече може да не сме тук. Господи, помагай ни да мислим за Тебе. Вечният, всезнаещият. Да мислим и за себе си, краткотрайните и малките. И да търсим лицето Ти. Помогни ни чрез посланието на апостол Павел до коринтяните да го направим. Моля това в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Следват съобщенията. Нашите богослужения са всяка неделя сутрин от 10 часа и вечерта от 18 часа. Молитвеният час през месеците юли и август ще бъдат всяка сряда от 19 часа. Тази вечер с Божията воля ще продължим да разглеждаме посланието на Яков, брата Господен. Ще говорим за мъдростта от Бога. Другата неделя ще проповядва брат Чавдар Нейков. На сутрешното богослужение, вечерното богослужение ще бъде концерт на хор и оркестър от Торонто, Канада. Ще се изпълняват според предварителната оговорка традиционни евангелски песни. Елате и поканете ваши близки и приятели, за да чуят Божието Слово, поднесено във формата на песен и хваление. Следващата неделя, 16 юли, от 18 часа вечерта.
Книжарницата няма да работи от 6 до 18 юли поради отпуск на книжарката. Библиотеката предполагам, че ще работи сега, да, след богослужението. Утре, понеделник, ще има заседание на настоятелството от 19 часа. Моля членовете на настоятелството да обърнат внимание на това съобщение. Утре от 19 часа заседание на настоятелството. Ще завършим нашето богослужение с песента «Вярвам в Бога Вседържител», по времето на което ще мине и дискуса за нуждите на Божието дело на това място. Твоето слово да бъде проповядано и ти да си в центъра на всичко това, което правим.
Моля за Дъвен Христос. И сега, нека благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, общението, ръководството и присъствието на Святия Дух, да бъде с всички нас, с опечелените между нас, с църквата на това място, с нашите деца, с нашите домове, с това църква от целия свят, сега и за през цялата вечност. Амин. Амин. Нека ви не би на Слънце с Тебе,